Господин Ненов, в начало на подготовката на Черноморец, с какви амбиции потегляте към новия сезон? Значи, началото на подготовката наистина днес ще започне. Запазваме ядрото от по-опитни футболисти, които миналата година бяха тук, и ще залагаме главно на млади момчета от школата, защото се вижда, че с футболисти отвънка трудно се получават нещата. И аз съм бил футболист, знам горе-долу мисленето на футболистите, които са от други градове, и се вижда, че вече трета година нещата не се получават, затова нещо трябва да се промени. Ще залагаме главно на млади момчета, който на всички ще им се даде шанс и който покаже, ще се утвърждава в мъжкия отбор. А някакви цели от ръководството поставени ли са ви лично на вас? До сега всяка година се прокламираше промоция в Б група. Ей, и този път само ще гледаме. Ти гледай. Е, ти какво ще правиш? Е, как какво? В играта съм. Кой ще победи? Балетът е естествено. Нова безплатна игра и 50 000 лева награден фонд от FansBet. Еми, значи, тая криза удари всички клубови, така че тая година няма да е целта влизане в Б група на всяка цена. Ще играем си матч за матч и главното е, пак казвам, да се налагат млади момчета, юноши на клуба. Наясно ли сте долу-горе поне с какъв състав? Какъв състав ще може да използвате през новия сезон? В В група е малко по-деликатна ситуацията. Тук няма договори. Имах уверението от 2-3 момчета, че ще дойдат. Получиха по-добри предложения. Аз няма какво да им се сърдя. Нормално е да искат да се развиват на по-горно ниво. Така че ако изключи нещо добре, добро е добре дошъл. Но главно това са хората, които ще разчитаме на тях. Пак казвам, може би с още едно-две попълнения. Въпрос на разговори. А от тези, които днес виждаме на първа тренировка, имате ли уверение, че ще останете поне за началото на сезона? Надявам се. Разговарял съм с повечето от тях. Надявам се, че си държат на думата и ще останат при нас.